Здравейте, ще е 102 влог и днес ще има пудинг. Това е нова продукт на Lidl. Винаги да има тук, защото винаги. Отворете я забавно и направи го. И нямаше нещо повече. Така, иначе тази нещо и такова нещо. Опа, и нещо. Тариката и ето я. После нещо. И ето я и теб. Това е пудинг. Продуктите от ванилия и иначе трябваше нещо. Иначе където си имаше нещо просто. Вкусно! Интересното и вкусно, нали? Нещо повече нашите приятели нега? И знае, че е нещо пинеги. Ето може. Иначе просто може. Тази е нашата пудинг на 60 влог и ще ви очакваме ви. Настанете пудинга и ще ви очакваме ви.